Ако наследодателят направи завещание и иска наследниците му да не получат равни дялове от имота, то такова завещание би било лесно оспоримо от някой от другите наследници. Да, действително, наследодателя може да остави завещание, но в случай, че иска имота да бъде наследен от наследниците му не в квотите, които е по закон, а в някакви различни, завещанието не е много добър вариант. Защо завещанието не е добър вариант според теб? Оставянето на имота на наследниците със завещание крие различни рискове. На първо място трябва да се спази формата на завещанието, на следващо място може да не бъде изпълнен завета на завещателя, особено ако той иска да разпредели имуществото не по равни дялове между наследниците. Да разбираме, че ти по-скоро не препоръчваш завещание. Не бих казал, че не препоръчвам, по-скоро е важно да се има предвид каква е целта му. Ако той иска да го направи възможно най-лесно, възможно най-евтино и не държи да се застрахова от бъдещи спорове между наследниците, завещанието е една добра форма.